Моят мотив да се откажа от операцията беше един единствен въпрос, който зададах на моя гинеколог. Попитал го: докторе, ще ме минат ли болките по цялото тяло? А той ме погледна и каза: не, това няма нищо общо с другото. В този момент светът ми се срина. Осъзнах, че дори да направя операцията, болките ще останат. Умората ще остане. Страданието ще остане. И тогава ми върхлетя мисълта, която никой не иска да допуска. Краят ми наближава. Не изпаднах в паника. Не се борих. Просто се предадох. Но не на болестта, а в ръцете на Бога. Казах си, колкото ми е писано, толкова ще живея. И точно тогава се случи нещо странно. Започнах да живея истински. Всеки Божи ден за мен беше последен. И за това се радвах, обичах, благодарях, не отлагах, не се страхувах. Ядях с удоволствие, гледах небето, прегръщах хората, плаках, когато имах нужда. Смеех се, когато можех. Спрях да чакам някога. Започнах да живея сега. И точно когато приех края, животът започна да се връща всеки ден в мен. Не знам едно. Моето лечение започна с моето приемане, с вяра, спускане на страха. Споделям това не за да ви давам съвети, а за да кажа, че понякога, когато се предадеш на Бога, не умираш, а започваш истински да живееш.